Вашите любимци спечелиха сърцата ви с различни качества. С чар, с красота, с талант, с артистизъм, с хъс, с слово, с неподправеност, с доброта, с отдаденост, с човеколюбие, с добрия пример. Днес, с малко изключение, тези ваши любимци са тук, с мен в студиото и очакват резултата от вашия вод. Аз също не знам кой е. Водът, който имахте време да упражните от понеделник до сряда в полунощ и да определите кой от всички 12 победителя ще спечели най-голямото признание. Вашето. Кой от тях ще грабне най-голямата титла? Първата в историята на телевизията. Любимецът на България. Кой ще бъде победителят сред победителите? Кой ще бъде любимецът на тази година? Кой ще бъде любимецът на България? Така, време, дами и господа, ще връча тази награда на неговото име е... Името му е... Любимецът на България за 2021 година е... Димитър Гиле! Това са вотовете на нашите зрители. Това са всички хора, които гласуваха за теб и ги пуснахме върху теб. Да. Погледни ги колко са много. Много са, наистина. Трудно е. Трудно е да се опише емоцията. Благодаря. Много благодаря. Никога през живота си не съм се представил, че мога да стигна до тук. Мечтал съм си още от дете да популяризирам българската история, да направя образованието отново на почет, хората да знаят, помнят и тачат историята си. Винаги съм го правил без да търся никакво признание от никого. И когато това се случи, е наистина, наистина уникално. Искам да благодаря на всеки един, който гласува за мен, който ме подкрепи, на моите съграждани от град Свиленград, на колегите ми от родното ми училище, на моите ученици, които много обичам, на всички мои последователи в социалните мрежи, заради които съм тук. Благодаря ви много. Наистина няма думи да се опише толкова огромна емоция. Знаете, че от години ви благодаря. Така че знаете, че аз ще продължавам да правя това, което правя, а именно да продължа да следвам мисията на моя живот и това е българското образование и да давам 100% от себе си на моите ученици. Браво! Честито! Честито! Какви са зрителите на българската национална телевизия? Аз съм невероятно горд с всички, които ни гледат. Моля ви, заповядайте всички към нас. Вие всички сте любимците на България. И всички сте любимците на България. Заповядайте. Вие всички сте победители. Скъпи зрители, това беше финалът на нашето шоу за този сезон. Благодарение на вас, България вече има своя любимец. Благодарим ви за хилядите, десетките хиляди гласове. Благодарим ви за това, че се включихте толкова активно в нашето предизвикателство.